Така, заедно това е майка в епизод 2. Тук е бос мен с мен. Ама ти ще ми слугаш този път. Това път е. Ама може би после сега е тъмно. Отивай да събираш малко дърво. Имаш ли брадво? Чакай, да, имам. Дай ми. Малко изхабена, да знаеш. Колко? Доста. После ако не ти стигне, ще се правиш, че... Аз тук ще се стоя на топличко. Уф, умата. Изпека се. Ма какви? Джунгълски, защото има и други. Да, джунгълски са. Yes. Да ти дам ли един меч за помощ? После ако видиш някой зло. Ма аз ги изключих. Ти ми казваш сега. Мале, къде? Ти сега трябва да ми кажеш дали да ги изключам или... Моля те. Включи ги на една или две степени. Стигат ли 7-9? Още малко. Мъничко. Още 3. Страх май. Още 3. Мамо! Помощ! Ами аз ти казах, идвам. Ой, не мога да падна. Свършим брадвата. Ето ти меч. Ох, мерси. Качвай се. Ето меч. Къде? О, дървен. Излизам за малко. Майките са Добре, сега... Боже. Чакай, искам да ти дам една храна. Да хапнеш. Аз имам. Ма пак да имаш още. Ти не си толкова с мен. Аз бях по-сток с тебе. Не, после, знаеш колко много ще стои? Ще ми слугуваш. Стигат ли ти 8 дъски? Да, стига. Къде биш къщата? Къде биш? Ето. Той става светло, yes. Радвам се. Идвай. Идвам де. По-бързо. Колко по-бързо искаш? Ами, с секунди. Дай ми дърво. Ето да ми Чакай. Ето че още 2 неща. За тебе има 2 неща още. Едно де. Ти го взе. Аз ще го взема. Какво искаш, шефе? Чакай. Ела при мене. Идвам. Казмай тя работа. И? Още има, чакай. И? Такива. И? Какво ще правя? Ферма. Къде? Чакай. Ама трябва Чакай, ми... дай ми стълбиче. Чакай, къде бе? Дай ми стълбиче. Ето. И че дам един стабелен. Млади. Аз ще трябва ли направя на едно дърво? Ема кое? Ей! Чакай. Така. На 20 искаш ли е тук? Чакай. Долу. Аз знам на кое вече. Слизам. Не слизай. Имам задача. Овчарите на 3 сърца. Паднах. Идвай. Горе? Да. Ми так му слезнах. Сега, прави ограда. Чай да ти дам. Нагоре ли си е фермата? Да. Ето. До тук, докъдето аз съм. А какво е това тук? Е това? Така ще оградата. Да, така. Яко е. Аде, взимай дървото. С тънкото лист. Не бе, ей тук. Оф, взимай. Стълби. Още ли нагоре ще е? Не. Добре. Ей тук прави ограда от стълби. Той много гадно така става. Не. Много е гадно, аз не... Пък и аз съм слугата. Ти си слугата. Ти съм. Няма да така, такова, защото... Мале. Много е гадно, ти. Босменди. Сега това слизам с дърва. Ти можеш да слизаш? Не мога. Ти си слугата. Добре, шеф. И после като направиш това, отивай под земята да търсиш коли. Мале, паднах! Умрех! И пак излезна. Що излезнах, че ми стана?
Ти натисна май меню. Ти натискаш май меню. Май меню. Това натискаш, нали? Да, но как? Къде са ми? Трябва ли- О, ето ги. Респаун. А, не, няма ги. Къде са? О, ето, тук съм паднал. Чакай, опитам да скача тук на терасата. Чай да видя нещо. Другия клип се е качил. Що съм ти се оганати? Ти като ме мъчиш. Дъндо идва. Е. Дам ти такова, чакай. Дам ти какао за фермата. Чакай, после аз не съм настоил още нещо, че... За после, ето ти. Абе, още е сега. На стълбиче. О, ето тук ли ще? Ето тук, иска да е така. Ето тук да е... Као. Ето къде е као отвътре. Само отвън къде е така. Айде, така е. Да. С огради. Да. Стига ли толкова с дълга? Да. Паяк виждам дълго тук. Ти ще правиш фермата, ама аз ти казвам къде е от. Аз почвам Стига ли тук или... едно блокче добре. Айде. Така за двой. Притише ми! Исках да сам купчици ми. Той е лесно поне, нали? Заради стълбата се вижда. Ти нямаше много, нали в тебе? Много работи много. И сега какаото е на дървото. Стигна ми, стигна ми дървото. Помислих, че трябва да слизам, а той аз без това трябва да слизам, нали? Колко малко левел. Един левел сам ми остана. Слизам по най-хубавия начин, по скачането. Не е тъпото левел, че дето ме преследва. Динята. Поне диня. Тук има кирка. Дай ми се. Аз се взех вече. Дай. Чакай са. Не. Колко? Ще да поброиш колко као е. Ето ги работи. Виж колко као трябва за това. Чакай, ето ти 11 какао. Ето ти 11 какао. Да ти дам ли лопата? Да. Камък. Каменна. Бързо се копай с нея, почти като на къде. Става. И запълни дупката от крипъра. Добре, аз се бе лопса. 7 минути стана клипа. Иска да има продължение. Той много бързо твърши. Искаш? Добре, хайде. Ма още не, трябва да стане поне 14 минути и тогава да има продължение. Добре, ама пак съм слуга. Да. Защото нали е продължение. Не... 45 као стига за да запълвам дупката на крипа и с това вървя крип, но не знам. Ще запълня... не, чакай, после да запълня, сега се кача. Трябва да слагаш стълбичка. Виждам. Мали, специфична бактерия. Ми дай да им горе, айде. Чакай, ще бутна човек, внимавай. Ти си слуга, чакай, на мен калъфа горе ли ми е? Чакай. Ти си слуга, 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 ти си слуга. Така. Самъче, разбира се, аз като се мъчеше за мен и аз трябва да се мъча. Не е честно иначе. Да. Браво, бе. Готов съм, пич. Дай ми се събери малко непреработено дърво. О, искаш такова дет се копай. Да, още непреработено на ръски. Още не. Искаш да сложиш такова да можеш да слагат такива, нали? Да. Аз ще взема, ще направиш лосица. Е, така скачам.
само безполезни работи, виждаш ли ги? Не. Оле, на едно и половина сайте съм. Чай да не скачаме от по стълбите слезна, не знам. Идвам да те гледам. Имаш ли храна? Не се пълни живота. 12. Може ли? Чакай. Крафтинга. Добре си, как изми. Не знам защо, но аз съм по-добър. От кой? Сигурно съм по-добър. По-добре разбираш. Къде? Къде? Чакай, за мен кравата. Добре, аз не съм я видял без това. До крафтинга не виждам такова. Ето, че 3 такива неизтекани парасоли. Чай, че това да не израсне това. Саблинг. Клипа стана 11 минути. Толкова малко е продължение почва. Другия, всъщност пак ще пишем в този епизод продължение, нали? Да. Продължение на Дани Геймс. На Дани Роба. Ще запаниш с него. Тя да ако падна, сега ще умра. Честно, на 3 сърца съм. Ма се качих. Чай да направя това. Нали трябваше едно такова като... Знам го. Ето такова ли трябваше? Ето такова ли трябваше? Не, ще го направим. Нали за бе? Бе, той се посажда така. Дай ми непреработеното дърво. Аз го преработих. Оф, ужас. Отивам. Трябва да не е непреработено. Да е непреработено. Трябва да е. Не го преработвай. Оле, на 2 сърца съм пак. 2 сърца. Али! Пътиста от махане на хил от падане. Се спасих само. Оле, на половин сърце паднах. Мамо, на едно сърце съм боже кошпора. Ще се ренчето от какво да прави. Колко дърва искаш ни преработи? Непреработени е това цялото дърво, докъдето можеш. С смучката ли бе? Да, ма тя не се хъби. Той някакъв бък имаш. 7 стигат ли? Дай ми ги сега. Ето че, напред си. Клипа стана 12 минути 14. Така. Ей сега. 12:58. Човек да го спираме, 13 стана. Още не. Още виж колко е кръвта. Поне 14 да е. Добре, ама той сега стане. Ебе бе. Колко? Чакай. Не гледай копа. Само едно дървенце. О, в това пък кой иска? Моника пак ми звъни. Пак ми звъни. Ма то път няма спирам клипа. Чакайте, кога се имам. Айде, се. Окей. Маре за малко. Качих се на покрива. Най-после. Мечтата ми се сбъдна. И таблето ми се щупи. Айде. Моника ми звъних, се шипва клипа. Извините много хора, много извините. Ще я убия. Съсипва клипа, ще я... Не знам какво ще я правя. Айде бе, още има. Почна ли много? Ще я убия, насипва се пъми. Почна ли много? Да го спираме 14 минути и 25 секунди. Това ще е за този епизод. Хора, в другия епизод е по продължението ли? Пак съм Роб и до скоро.